Терминалът за насипни и генерални товари е едно от основните звена в търговската листа на фирмата. От 5 май 2005 година е вписан като пристанище за обществен транспорт с регионално значение и е предназначено за обработка на генерални и насипни товари. Терминалът е разположен в южна промишлена зона на северния бряг на входа на канала за Варненско езеро. В терминала могат да бъдат обработвани различни видове насипни и генерални товари. Насипни товари, зърнени култури, торове, меден грит, глина и други. Генерални товари, ламарина на листи, рулони и пачки, арматура на връзки и кангали, изкуствени торове, мазилка и други товари в бигбекси, палети и контейнери. Техническите характеристики на терминала като фронт на кея и газене позволяват заставането на морски съдове със среден тонаж до 40 000 тона дедуейт. С оглед на оптималната работа на терминала е осигурена и денонощна проводка на плавателни съдове при заставане и отплаване. Обработката на различни видове насипни и генерални товари определят необходимостта от наличие на мощна инфраструктура. В района на терминала са обособени 5 плоски склада за съхранение на генерални товари, 5 силоза за насипни товари, 5 плоски закрити склада за насипни товари, 18 декара открита площ за съхранение на товари, голяма част от която е регистрирана като митнически склад. Всички складове са осигурени с съвременна противопожарна система. Всекидневната товаро-разтоварна дейност определя и необходимостта от наличие на претоварна техника. В района на терминала за генерални и насипни товари постоянно действат различни технически средства. 2 мобилни и 1 портален кранове, съответно с товароподемност 36, 50, 16 тона. 2 броя лентови конвейери с работен капацитет 150 тона на час. 3 челни товарача тип телехендлер с телескопична стрела, позволяващи обработка на товари от по-голяма дистанция. 6 вилкови повдигача, възможностите на които са между 3,5 и 18 метрични тона. 2 броя автовезни тип джамбо с дължина 18 метра и товароподемност 80 тона. Допълнително предоставените услуги включват денонощно обслужване на корабите по отношение на подаване на електроенергия, прясна вода и битово сметосъбиране, денонощно видеонаблюдение, безжичен интернет и други. На терминала за генерални и насипни товари стриктно се спазват изискванията на Марпол 7378 за приемане на отпадъци от корабите и остатъци от корабни товари, както и осигуряване на пристанищни приемни съоръжения, на Базелската конвенция за опасни товари и тяхното обезвреждане, на всички европейски стандарти, на ръководството на ИМО за замърсяване, на ИЛО кодекса за безопасност и здраве в пристанищата. Съблюдават се всички местни законови и подзаконови изисквания, ASPS кода, Директива 2059 на Европейския съюз, ISO 9001 и 14001, OXAS 18001.